вълшебно, детство мое, така си ми потребно. Все се мъча света да обърна, бях на отпръчка при теб да се върна. Пак филмуче ръжди в петак да скрия, пак се скучето да вдигна олелия, пак с пипер да поръся филия от хляба чер. Детство мое, за мен така е важно, щом студено ми стане да мога да си взема от детския огън. Все се мъча света да обърна, ях на отпръчка при тебе да се върна. Всеки ден по една дяволия да е от мен. Тече, всичко тече, времето няма бряг и ни влече, няма как. И тъй всяко момче всъщност е бъдещ мъж, поет или моряк. Всеки малък мъж мечтае миг поне да е силен и сам, а моретата не са доволене дори на голям. Растем и пак ще растем, но заедно с теб, приятел, с теб съм днес и утре и до край. Въпрос на мъжка чест, не на игра. Тече, всичко тече, времето няма бряг и ни влече, няма как. И тъй всяко момче всъщност е бъдещ мъж, поет или моряк. А морякът иска да е капитан, смел капитан. Капитанът иска да е Магелан, поне Магелан. Расте и пак ще расте, но заедно с теб, приятел, с теб съм днес и утре и до край. Въпрос на мъжка чест, не на игра. Къде ми са детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Закусиха сивите мишки с вълшебните букви язък. Къде ми е класната стая? Къде е коравият чин? АБВ тире запетая, забравих ги вече, амин. А днес моят собствен наследник извършва геройски бели. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? А днес моят собствен наследник извършва геройски бели. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? Къде е момчешката дързост? След мене защо не върви? Отминаха стъпките бързи и ехо не чувам, уви. Къде ли се водят войните за моите наивни мечти? Дали пък не са ми сърдити, че съм ги отрекал почти?
а днес моят собствен наследник извършва геройски дели. Не съм се изгубил. Пилот. Аз се казвам Адриана Деянова Вичева. Искам да стана като порасна моден дизайнер. Искам да стана лекар. Ралица Димитрова. Футболист. Аз се казвам Стефан. Искам да стана футболплеер. Михаил. Аз искам да стана готвач. Аз се казвам Христомир от 4-ти клас и искам да стана художник. Аз съм Борислав и искам да стана футболист. Здравейте, аз съм Ивета Миткова Иванова и искам да стана ветеринар. Аз съм Искрен и искам като порасна да стана футболист. Здравейте, аз съм Виолина и аз искам да стана волейболистка. Аз се казвам Любомира и като стана голям искам да стана футболист. Казвам се Жана Божидарова Колева и искам да стана инженер. Казвам се Аня и искам да стана моден дизайнер. Аз съм Елена Тихомирова Точова от 4-ти Д и като стана голяма искам да работя счетоводител. Аз се казвам Елина и като порасна искам да стана художник. Казвам се Дария и искам да стана баскетболистка. Аз съм Намил и искам да бъда готвач. Аз съм Самуил, като порасна да стана футболист. Аз се казвам Димитър и като порасна искам да стана волейболист. Аз съм Владо и таксижия ще стана. Аз съм Константин и желая като порасна да стана футболист. Аз се казвам Майя Иванова и искам да стана ветеринарен лекар. Аз се казвам Магдалена Данаилова Павлова и искам да стана хуманен доктор като порасна и също автор на детски произведения. Казвам се Божидара и искам да стана фризьор. Аз съм Георги и когато стана голям искам да съм геймер. Здравейте, аз съм Преслав и като стана голям искам да стана футболист.